Здравейте, уважаеми зрители! Отново съм аз, Георги Пашев, с предаването "Как ще ги стигнем швейцарците". Зад мен на фона съм си сложил едно хубаво, типично родно а, хоро, което било от 100, 200, 300 години се правило това хоро. Нищо, че реално погледнато няма доказателства да е по-стар от 90 и някоя година. Даже и първите му сведения по медиите са някъде 2000-та година на това хоро, дето е зад мене. Ама нищо, щом хората казват, че е многовековно, приемаме, че е многовековно и няма да подлагаме това под съмнение. Днес съм поканил като втори водещ любимия ми прекрасен Луд. Сигурен съм, че и на вас се любим. И ще дискутираме темата СОС именяци. От именници, обаче така по-народно казано именяци. И специално ще искам да ориентираме темата и като сравнение с Швейцария, защото все пак правим швейцарско предаване. Но въпреки, че е швейцарско предаването, ще обърне много внимание на нашето българско и родно, както се вижда зад гърба ми. Може и ти да кажеш някакви начални думи. Аз съм много обнадежден този път, след тези именяшки прояви на нашите аптали, защото реших да следя внимателно реакциите след това неистово постване от различните селища, какво са сътворили като ексцесия от точно този уникален за света вид, понеже това е всъщност една просташка ексцесия. Те наистина много са напреднали в простотията, след като успяха такава хубава християнска традиция, каквото е иначе празника Водици, пак да я обърнат и то в още по-голяма масовост. Сега се хвалят селище сред селище. Кой как е успял да се изцепи. И стигнаха до там, че явно в едно селище, забравих му името, е имало само един, който в една бара ще скача за кръста, ама той не може да скочи, защото барата няма вода просто много и той е някъде малко над глезените във водата. Обаче попа му хвърля кръста от един висок мост и около попа имаше някакви други от тези обичащите ексцесиите. И се чудеха ми попа, ако го беше оцелил той по главата отдолу, не знам кръста дали е от леките, ама чак до такава простотия не вярвах, че ще могат да стигнат. А те се изживяваха сериозно от тези. И той долу, дето чакаше кръста, и попа, всичко си беше както твърдат, че им е традиционно. И да, всички тези реакции провокирах ги наистина, много жестоко ги провокирах, защото паралелно пусках един текст за един особен вид секс, предимно между мъже, с които е известен все пак Балканския регион. Тук твърди се, че още от древна Спарта и въобще тези бабаити, които се имат за войни, при тях е доста било разпространено, включително до това, което се имаше като БНА. Много хубаво звучеше БНА. И аз си представих колко много хомосексуалисти са се клели пред знамето и са крачили гордо и са казвали "заклех се" и така.
Пък тия традиции непрекъснато плещат колко били многовековни, пък реално няма никакви доказателства за това. Що така? Ами те откъде да има доказателства на тая територия, където всичко е разрушавано и то точно от такива като тези ексцесивни натури да ги наречем, защото какво име на натурното на тези, все още не мога да разбера. За мен са голяма загадка, макар че един с поетична душа беше написал, че най-после разбрал в какво се състои силата на Аптала. Няма да казвам на българина, защото е доста обидно. И човека наистина беше си признал, че чак сега вече е разбрал, че силата му е в простотията. Там в една така Рима го беше написал и е прав. Да, тук простотията наистина има поразяваща сила. Павел Чертовенски ми е писал едни коментари, че днес имало традиция оженените млади сливи да се топат в реката и те. Няма да видя къде точно го беше писал. Еми ето, това е И още знаеш ли за тази едно традиция? дъно. Еми, аз съм възхитен как проявяват солидарност с... Ето сега го чета. Днес имало друга апталска простотия, къпанки. Днес момите си миели сливите от реката, ама и младите зетове също влизали да се къпят. Ето, къпанки. Еми, не, нема прошка, нема. Това е... Веднага има реакция. Веднага има реакция. Ма аз се чудя защо поповете, самите те не дават пример. Ами да, а пък там в Созопол вчера били стросили кръста на две. Ама една така крайветка, където е много умна и знае техните созополски традиции, била казала, че те всяка година тросили кръста на две, за да можело да се хвърли втори път, за да имало още един човек шанс да го извади. Това е голямо постижение в автоматизацията на кръстовете. Значи те са го превърнали в механизъм. Браво! Ето, нахучил се. Значи могат да го направят като швейцарско нощче и така делка си кръстчета, мяткаш и да става абсолютна какофония и някакъв сериозен хаос. Не може само така с един кръст и да се изтрепат. Другото нещо, понеже за мен това е една много коварна подмолна проява на фашизъм и на нацизъм. Аз си мисля, че вече наистина ще ги обедини, след като и драгите дами са решили да участват, защото как да наречеш една жена дама при такова положение, ми е много трудно да преценя. А пък вчера чух за един случай, че една групичка отишла да си го направи това като плуване. Мъже да просто наистина за здраве. Обаче като се е появила, това ми го разказа една много хубава младичка нашенка. И понеже тя е много такава добра спортистка, и тя като видяла, че тия скачат голива, ама и скочила и тя. И тия се засрамили. Тия, молят се засрамили и бързо излезнали и останала само тя във водата. Да, ама това се било случило на морето. Тя ми го разправяше по скайпа. И викам, бе, нещо се случва много странно. Значи някакви обединения, те твърдат, че са били обединили. И това било ги обединявало. Сега като ги провокирах така жестоко с оне на секс
То вече не мога да го наречеш нестандартен, защото той излиза, че на нашата територия май е стандартен. И получих такива заплахи, такива клетви, некакъв ужас. Дори един ме пита най-сериозно, ако мога да обясня защо съм написал, че всички фашисти и нацисти са и хомосексуалисти от някакъв особен вид. Той да ми се чувства нещо лично обиден. Изглежда, защото иска да му посочвам поименно. Как да ги извадя от тълпата? То не става така. Особено сега, като и жени са се включили в тази сесия. Много е особено положението. Но пак да се върна на силата на простотията, защото тая простотия този път е много страшна, понеже и това също го описах, като предизвиках пак ответни реакции, че се случва в най-голямото сътресение, поне за нашите поколения, което се случва в света. Значи войни, къде ли не вече бушуват, изключително коварни и мръсни войни, морят ни по какви ли не други начини химически, храните ни прецакаха. И тези си въобразяват, че едва ли не някаква съпротива правят, като се увъртолят в такива ексцесии. Никой. Голямо геройство и мъжество някакво. И какъв позор е за поповете, които дори не смеят да обвържат с някакво слово това нещо, което се случва. Поне да аргументират някаква мотивация, поне от тая страна, защото насреща е злото. Сатаната вилнее с пълна сила, нали, както те обичат така да изтъкнат това като аргумент. Но не, значи пак опираме до ексцесиите, до къркането, до плюскането. И това е, агресията е навсякъде. Ако изявиш различно мнение от тяхното, ставаш много голям мръсник, намразват те. Бил си там според техните клишета, те имат цял набор от клишета, или си соросоид, или си платен от не знам си какви. Много е важно да ти кажат, че си платен. И аз напоследък им казвам, че съм платен, се чудя какво да измисля, от кой съм платен. Ще почна да се величая, че лично Ротшилд ми праща стотачки направо, хилядарки. Защото... Може и в биткоин да ти плаща по-пречи. Да бе, чудя се, трябва да си направя един списък и да им го публикувам, кой ми плаща. Дано да не пропусна някой, ако се сета. И сега да се... Да пък днес отец Иван от Нови хан го публикували в Марица и той казва, че свети Иван Рилски много назакрилял. Ама той е починал, този човек. Ами, не знам, тук гледам статията. Отец Иван от Нови хан. Може би е от друга година. Две точки. Свети Иван Рилски закриля българите. Който му се помоли, получава. И статията от 7 януари 2024 днеска. А пък може, кога са го разпитвали за това, може да е. Може някога във времето назад той да е казвал нещо, но добре, като си го споменал, аз говорих с други свещеници, които никога не биха хвърлили кръста, където и да било. Просто кръст не се хвърля според тези, които наистина са читави и търсят духовното в тази вяра християнската, те никога не биха го направили. Това е страхотно кощунство и чист сатанизъм. И даже ми го обясняваха защо, и това са наистина почтенни като хора свещеници. Те изобщо не контактуват с тези, които хвърлят кръста.
И по повод на отец Иван, те казаха, че какъвто и да е бил, той е единственият, който се занимава с сиропиталище и подпомагане на бедни хора. Да. Никой до сега от тая църква не можа да постигне това, което този е постигнал. Нищо, че той самия си казва, че бил служител на УБО преди, не знам си какво, значи той си е бил с някаква милиционерска такава Да. служба. Но е факт, че той се прояви наистина като някакъв хуманен човек. Единствен от тях. Никой друг не е успял. От тая църква не съм видял да бълбука така от благотворителна и мисионерска дейност, за разлика от другите християнски църкви, където това е голяма част от дейността им. Тя е И, основна част от дейността им вече. да. И то навсякъде по света, че дори и в България. Ама защо така великите православни попове са първи, когато трябва да се фърлят кръстови или да се правят разни такива салтанати, пък не се сещат, когато трябва да се направи нещо я благотворително, я нещо друго богоугодно, я да се каже някоя неудобна истина. Що така са последни? Ами защото са сатанисти. Те реално са от съветската църква, защото се оказа, че има съветска църква. Такава. Там, нали, унези си имат някакъв Гондяев, който си е... То, не само това, че е някакъв висш офицер от най-висшите даже на КГБ, ами си е направо сатана. И нашите са силно вързани. Значи всичко в нашата страна, Апталия, е вързано с този сатанизъм. Те не се усещат. И сега тези прояви са си точно следствие от това. Изключително малко са православните свещеници, които разбират, че нещата са много страшни и не участват в такива идиощи. То дори като погледнеш, малко са тези, които живеят почтенно от тях. Защо? Как няма да участват, като има винаги делавера за тях? Абсолютно, винаги има келепир за всеки един от тези, които мяткат кръста. Основно нещо за българестанеца, дето пак ме нападаха да не съм употребявал тая дума българистанци, защото ще ли да ме намерят и не знам си какво да ме правят. Те били чисти българи. Не знам какви Да. ги зачеват тези чисти българи, не ми е ясно. С каква чистота го правят, след като участват в такава свинщина в живота си после. Сега програмата ми каза, че понеже не сме си платили, ще напрекъсне на половин час, така че ще я пуснем втори път след това. Добре. То нали и ние сме по келепира, да не сме луди да плащаме сега. Да, бе, какво ще плащаме? Само на гадните американци да плащаме на братята руснаци, да. Да. Гондяев и товариш Путлер, нека да ни дадат някаква платформа, бе, нали? Така се казва, тук нещо за... Да, нещо да Нали, им... те си имат за, ето тук за тебе, тия всичките си имат за върли християни. Направо върли. Да. То даже даваха някаква църква, някакво село, където са направили от мозайка и Путлер, и Шойго, и не знам си кой си, всичките там са на мозайката с жените си в Видях го това. църквата. Но все пак е изненадващо за мен, че няма съветското знаме, путлеристкото, де. Тук Да. отзад, като гледам знамената, май едно съзирам, сигурно е на израждане. И ми прилича, много ми прилича от старите турски знамена, това на израждане.
Да. Други не виждам, които такова, но това все пак е парадоксално за тези, които се шляпат във водата, че не са дигнали и съветското знаме. Ми, да. Пък няма да вдигнат съветското знаме, само родното знаме вдигат, сигурно за да не ги обвинят и вдигат съветското знаме. Еми, като каза родното знаме, то е голяма срамота, защото пак да се върна за клетвите в казармата, Мгм. защото някои се наговаряхме, следяха ни по устите. Седеше старшината наблизо и следеше по устите дали ще кажеш заклах се или заклех се. Трябвало да чуе, защото още тогава иронизирахме някои и нали, така доста успешно се подигравахме. Това много ги нервираше и то го правихме тогава по младежки, така че по-рядко отнасяхме по някое наказание за това, но те много добре знаеха, че някой се базикаме и казвахме заклах се. Та следяха отблизо, защото има значение. Сега, като кажеш пребах се, веднага ще проличи. Да. Празниците продължават. 3504 са днешните именици в Хасковско. Даже са ги броили. Ами, ако пък се върнем към Швейцария, аз съм се опитвал да им кажа, че имам имен ден там понякога и те ме гледат много странно и не са разбрали, до сега не са разбрали какво означава това имен ден. И много пъти съм се опитвал и сега, примерно, ако им се изпратят тези снимки, нали, от тая ексцесия тук, която е броят за Йорданов ден, примерно, съвсем ще се шашнат. Нямат да могат да разберат за какво става дума, понеже те също влизат в водите ледените, но го правят спортно, всичките са добри пловци и преплуват. Специално на Женевското езеро се преплува една сериозна дистанция. Значи трябва да имаш доста добра физическа подготовка, за да го направиш. И го правят с една гротескова маскировка. Значи разни групички си се събират и си правят различни видове маскировка, такава, разни маски. Което е много симпатично и тая година е имало над 4000 заявки за участие. Ние не ходихме, защото ни беше хванал грипа там. Обаче това е съвсем друго нещо. И тук може да се направи паралел с тези на морето. Тези на морето са облагодетелствани, защото все пак скачат в малко по-чисти води, което винаги е спорно, понеже по това време изпускат и пречиствателните станции, за да не хабят мощности. И много често извън сезона, но обикновено чакат буря, някоя буря и тогава изпускат тези събраните, как им казваха, имаше си някаква дума. Сега Не, сега модерното е да правят резервуари, да ги събират, като излъгаха така наречената общественост, че това е депо, което евентуално по нощни, то няма нощни тарифи уж за това, ама по някакъв икономичен начин ще ли да ги пречистват и всъщност като извън сезона, като да се зададе буря, те изпускат всичко във водата. Така че това го правят абсолютно всички. Лъжат тези, които казват, че включвали пълни мощности, за да пречистват. Нема такова нещо, всичко се пуска в морето. Но все пак тези там са, и то им личи, че са спортни. Ето, ако видиш снимките
от Бургас, Варна ще видиш едни спортни младежи. Докато тук за тебе има младежи, обаче преобладават тулупите. Да. Преобладават шкембелиите, гъзестите тулупи и такива, които са баш юнаци на маса. Значи, това са къркащите, плюскащите прасета на Българистан. Еми, то трябва да си доста пиян и да не знаеш какво се случва около теб, че да се съгласиш да участваш на нещо такова. Като това. Това им е изявата, да. И те сигурно цяла нощ преди това са се подготвили с къркане, с мезета. Сериозна работа. Точно това им е изявата. Те в това виждат вече краен юнаклък. И е И, супер християнско най-важно. еми, голям позор е това, де. Много голям позор е за... Даже вече ми е кощунство да произнасям думата вяра, православие и така го оклепаха, че сега преди да започнем, четох един много хубав текст на Хараш Мгм. отпреди. И направо боли като го четеш, защото виждаш, че падението е тотално, няма нищо общо с тази сетивност, за която той говори. И, и така. Да, стрес на падението и то се и вижда. И това малко население да бъде разделено на... Ама тотално разделено този път от войната между е, две страни на съветските зомбита. Едно джудже за пълководец и друго джудже за пълководец там и зомбитата се ступат. Така да си продължим мисълта. Чуваш ли ме? Ало, Чуваш ли ме? Аз те чувам. чувам, да. Така да си продължим мисълта. Каза за съветските зомбита. Ами ето тези за теб, които са. Сега много трудно ми е да повярвам, че тези всичките са до един путлеристи. Да. Сигурно има някои и за другото джудже, които са. И може би за това са се разбрали да няма нито едното, нито другото знаме, което е някакъв все пак сигнал за нещо, което са постигнали, някакъв пак уникална форма на фашизъм. Значи те може да са се договорили най-открито по фашистката. Да. Защото навсякъде другаде лъсва по някое от двата вида знамена на зомбитата. Мгм. И е много трагично за това население, че те за толкова мъки, през които са минали, така и не разбраха, че трябва да запазят абсолютен неутралитет в тая огромна свинщина, която се случи. Но се разделиха тотално. Да. Дори има такива, които с кеф вече се чувстват като някакви съществени личности, понеже твърдат, че вече сме силни, имали сме оръжие да даваме и така нататък, и да ходят и да се бият. Много ми е интересно защо липсва информация колко българи се бият на страната на Путлер. Защото се получават разни данни за нашенци на страната на едното джудже, ама на другото, защо няма информация, а не мога да повярвам, че няма. Даже може да се окаже, че са много там. Може да Много са и повече. повече, да. Но тук имаме много сериозно затъмнение.
Много сериозно. Информационно, дето му викат, защото то сега информацията или я намери тая, дето уж точната. Такива ни разсъждения, както вика Сократлето, приятни разсъждения ни пожелавал всеки път. Да, и ние така много приятно разсъждаваме. Интересно, той е приятно разсъдлив Драндосов. Какво може да разнищи Драндосовската по тия поводи тук на абсолютно фашистски прояви. Той го е шубе да говори за фашизъм. Нямало било според Да, него. бе, той е по принцип уж се бил гърдите, че е с либерално мислене, пък по тези въпроси мълчим май. Да, а те са основни въпроси, защото, както вече сме го дискутирали, фашизма е в апогей, абсолютен апогей. И то почти навсякъде. Може да се каже, че има само съвсем малки островчета, като Швейцария, някои скандинавски страни и тук там е, може би, малко да има някои в Африка. Ама навсякъде другаде е на лице. В тая връзка много ми стана също унизително. Вчера даваха някакъв репортаж и направо си казаха някакъв си нашенец от тия във властта, ама им забравям имената, не мога да запомна на всички българистанци, които са се докопали до този келепир, имената. Делегация в Виетнам и се срещнал с там главатара на Комунистическата партия на Виетнам и си го казват. Той най-вероятно се изживява като демократ или Да. не знам точно какъв, ама не ми се вярва да е комунист, да си е казал, че е комунист. Той, Да. че е много вероятно, но да си е казал, не ми се вярва. Там още една кикимора до него и ги посрещат, както беше някога с знаменца, развяват български знаменца, обаче отпечатани само на едната страна, на А4. На А4 са на пръчица, български знаменца, виетнамки ги развяват, а те дефилират по някаква алея, нали, нашите делегации. И сега това, ако не е фашизъм, здраве му кажи. Аз даже нищо не бях чел за Виетнам, че те все още са си всъщност комунистическа страна. Да. След като Тартура им там така си го съобщиха нашите. Комунистическа страна, ма малко по китайския метод с развита икономика вече. Това са уникални проявления на фашизма. И ще видим какво ще става, обаче аз си мисля, че ние имаме шанс с тая вьетнамско-апталска дружба по-комунистически, защото вьетнамците доста добре се бяха включили в строителството. Единственото нещо, което беше кофти от техна страна е, че изпоизядоха всички кучета и котки. Нямаше тогава кучета и котки, свършиха, никъде нямаше такива бездомни по тяхно време. Би било неприятно, ако продължат с това плюскане на нашите кучета тук. Айде Добре го пусна. Направя на куче в тяхна памет. Той аватар, като дойде тричането, забравих кога беше тричането, си го запази тогава да го дебатираме и тричането. Айде да не казвам да го удумаме, защото ще той търсиме. е типичен апталски обичай и трябва да се дебатира, както казва Сократлето, да се дебатира. Дано да намериме културен начин така за обсъждане на този пак идиотски проблем при апталите, защото с това тричане на кучетата просто не знам за какъв Шенген сме. Значи
Аз ако съм някакъв виден шенгенец, ама един аптал няма да пусна да ми преминава през Шенген. Само заради това. А какво остава за другите идиощини на апталите? Не мога да разбера какви са наглеци. Тия бе, как може да искат Шенген и то неистово, по такъв нагъл начин. Даже ще искали да наказват Австрия. Имаше и такива изявления. Да, Ще ли нашите аптали да накажат Австрия? Да умреш от смях. да бойкотираме австрийските фирми, ама нещо и Виена в Пловдив няма как да го бойкотираме, защото идва тока оттам. Абе, мани само това, те апталите един кенеф не са направили като хората обществен, а тръгнали да говорят против тия, дето всичко свети и дзънка от чистота, като минеш през тях. И то е някакъв ад, това, което дрънкат тия кретени нашите. Така че, не знам, с този Шенген вече съвсем изнагляха. Ама страшно изнагляха. Може би трябва да се направи едно, понеже виждам, че е основна тема и в ПОТИВИ, едно основно запитване към всеки един с писмо, официално да се изпрати, специално по въпроса с кенефите. Значи, според мен всеки аптал, който е на власт, трябва да му се зададе персонално този въпрос. Да. Как вижда проблема на апталите с кенефите? И пак се вторачвам в снимката за тебе и си викам сега, тая пасмина отзад, къде е? Срай пика през всичкото това време, като предния ден сигурно са препили и се преяли. Не ми ще да го си го представям даже. Дали са мърдали задници така, че да се разнесе, като излезат да не личи кафявото, ама те и с кафевите потури пак няма да личи. Сигурно и за това е избран този цвят кафявия. Много Да, съм си мислил защо на апталите потурите са предимно кафяви. Изглежда е заради това. И другите им проявления по тия големи събори, там където и пилон дигаха и не знам какво. ами то на времето, нали, Янко Янков беше писал в неговия блог, пък сигурно и в книгите си, че родните аптали са имали, ето това вече наистина са вековни обичаи, за надпръдване. Ето. И то от тогава сигурно потурите са били кафеви. Да не се личи нещо. Това е феноменално, защото ми се струва, че Боба, като така култивиран за ядене, доста късно е дошъл Да, в Апталия. Кога са успяли да се адаптират апталите? Защото той минава за национално ястие. да, да. Както знаеме, надпръдването изглежда оттам е тръгнало, защото те са били изненадани. Не знам в кой век се е случило това. Били са изненадани и всичко Сигурно турците са им го докарали. Не знам сигурно. точно. И за това всичко има взаимовръзка. Затова и потурите са им кафяви, защото то покрай надпръдването и сигурно е имало и посиране. Няма как. Няма как. Това са рисковете на професията. Да. Изобщо, като се заровиш в историята, виждаш все хубави обичаи. Надпръдване, тричане на животни, на кучета. Ето, вчера ли беше, даваха по телевизията един, не помна в Разлог ли беше, където влачеше на връв умряла лисица. И сигурно има и други такива неща, хубави капиталски обичаи от всекъде. Това за Как да живееш умрялата почтенно? Как да живееш почтенно, като знаеш такива неща и от историята, и от съвремието? трудна работа. Много трудна. Апталите, които те дори не могат и да се поздравяват нормално. Много трудно аптал казва здравей.
Той Да. казва здрасти, защото му звучи като, нали, като у нея, дето ги Има нещо коментирахме, такова, да. хомосексуалисти. Значи Аптал като ти каже здрасти, то е ясно, че нещо му шава говняно пипето. И ето това е ефекта. От всички тия идиотщини, това е ефекта. Да не можеш почтенно дори да поздравяваш. Да. Много е странно това. Да не говорим, че има някои теории, че точно тези думи не са подходящи за поздравяването. Там дановистите са ги развили тия теми, ама това друг път ще го говори. Да. Добре, да, и що тогава, каква е разликата между хвърлянето във вода на запад и хвърлянето на кръст, типично за балканските котини и сигурно и по-на изток? Защо на запад не се хвърля кръст? В Швейцария видял ли си някой да хвърля кръст във вода или? Ма те ще се ужасят. И то имаше репортажи на някакви групички се събират нашенци по различни държави вече и го правили и там. От някъде Да. намират по някой поп, защото те и поповете доста емигрираха и почти навсякъде се намира по някой нашенски попундър, дето ще свърши тази работа. Да. Така че, но могат да замъкнат и някой тамошен. Вероятно има податливи, ще отидат, но културните хора наистина ще се ужасат от това нещо. Това да мяткаш кръсти, плюс това аз си представям, те тук могат да набият или така да натиснат ромите, че да не участват, но там няма да могат да го направят и вероятно първи ще са нашите роми там. Така че аз очаквам и това да се види някоя друга година. Ако тук ромите ги натискат, защото то си е много гадна дискриминация, типично по Да. фашистски, тая година навсякъде са ги разкарали и се гордеят с това даже. Никъде няма вече, само едно-две ромчета са снимали. Едно и то е някакъв такъв мелезак с някакви гадни татуировки. Иначе нямаше роми. Какво ме захвалба това? Че то е факт, че немалко роми живеят по-почтенно от тях. Вече. Да, да. Ако Има се нещо чувстват такова. християни, защо да не участват? Да. Обаче са ги изгонили. Ето ти го пак една проява от фашизма им. Нацизъм. Да. Пар екселанс. Там, там фашизми да искаш. Ето, примерно, в Пловдив бях чел преди година-две, че трябва даже да представиш кръщелно свидетелство в православието. Ето Така. сега на мен, ако ми се иска и аз да се правя на бабаит и да скачам за кръста, няма да мога, защото съм католик, не съм православен. И аз си представя, ако си някакъв елитен и директно препоръка ти даде Гондяев от Съветския съюз, ще те вземат, Тогава да. нали? Тогава няма начин. Тия препоръки с приоритет, предполагам, пред Лудото Коле и другите. Да. Чудеси, това са апталските чудеси, край нямат. Край нямат, ама това с именяците е уникално. Значи всяка година през тези дни тия изпадат в някакъв такъв едно претрисане невероятно. Озарени. Виждаш ги, че са озарени. Пулят се по разни клипове. Невероятно се пулят. То нещо им става с пипетата на тия. Ами, като говорим за именяци, нали има някакви такива стари апталски обичаи.
Да се къпят именяците, такива работи. Да ги поливаш с вода. Това Какво беше сим... в социалистическите дъскала. Ето. Беше. Какво И, символизира това в социалистическото даскало? и после в казармата ми някаква простотия е пак. Значи беше редовно да ти излеят. То по това време нямаше много, поне по мое време нямаше много пластмасови шишета, ама се в нещо се намираше в какво да вода да ти излеят отзад във врата или направо на главата и падаше голем майтап, защото си бил еменяк. Това Така. ти си седиш на чина, оп, права с някой ти напълни врата с вода и на главата. И ти трябва да си доволен и да се забавляваш също. Да, трябва да се захилиш просташки. И така, и се очаква и после и ти да го И, и, направиш на и някой. абсолютно по същия начин се твърдеше, че това е обичай. Абсолютно по същия начин, с такъв хъс. Точно така. Да се запитаме тогава какви са били аргументите за този обичай. Нещо комсомолски ли са били, какви са били. М, Въобще за мен е голяма загадка до сега живота ми сред апталите. И щото ме питат, що съм се бил разграничавал, че аз се разграничавам още от най-ранна детска възраст от апталите, точно заради тия простоти. Страшно ми е гадно. Първия ми ужасяващ спомен беше като видях едни, които са... Ние бехме съвсем малки, далеч преди училище. И даването на котета минаваше за геройство вече. о, Как да не се разграничавам от апталите? да. Гнусно ми е. Еми Ето, не е като да нямаш аргументи за това. после що до ден днешен ми тричане има. Това са ужасяващи изручтини. Тия хора, ама какво хора? Тия уроди не могат да се усетят колко много са изродени. Изобщо не могат да се усетят. И си върви така. Поколение след поколение си върви и се предава простотията. Тежка простотия. Изключително тежка простотия. На Балканите сме първенци по простотия. Всичките сме ги надминали. Само дори това да погледнеш отношението към животните. Ага. Няма никъде така гадно да си гледат животните. Никъде по света. Така да ги връзват, в такива условия да ги държат. Така да се отнасят към тях. Никъде няма да по света. Дори и тези, дето ги ядат кучетата, предполагам, че не вършат такива гносоти. Може би са стигнали до там, че да ги умъртвяват по някакъв начин, който се нарича все така хуманен. Те умъртвяването го наричат по такъв начин много често. Ето, в интерес на истината няма нищо хуманно в това да убиеш животно. Ма каквото и да е. Обаче има и такива начини, дето да усети по-малко болка, доколкото това изобщо е възможно. Да не говорим, че като цяло яденето на трупно месо е много зле от духовна гледна точка, но това е друга тема. Това е от големите теми. Това е от големите теми. Това за апталите изобщо е много тежко нещо, но и то да плюскаш месо, което е на животинка, изтърпяла неистови мъки. Ама неистови мъки. Мгм. За, за такива, за животните на апталите, то е спасение да ги умъртват. В крайна сметка, защото невероятни неща съм виждал и особено в този район, където ги тричат кучетата, то ако дойдат тук от тези организации за защита на животните, те ще се фанат за главата. Никакъв Шенген никога няма да види. И аз съм сигурен, че те също оказват голямо влияние на това, защо нас не ни пускат в Шенген. Сигурен съм. Тези хора имат думата сериозно там.
в цивилизования свят. Как може такова нещо да се допуска? И какво ли не? И пращаха им и ченгета и нищо не става. Те самите, те са такива. То, какво ти кажа, то Шенген и то е една голяма европейска двусмислица. Ето сега Холандия изведнъж напусна за Шенген, ама защото техният премиер реши от шабу, за да става шеф на НАТО и да не го блокираме ние с Румъния, решил да ни бутне гювеч. Не такива работи стават, политически двуличия. Ама аз се чудя, защо не затвориха Швейцария, бе? Как така се случва? Що не се подиграват с Швейцария? Да не би да е само за парите, нали се твърди, така в някакъв духовен аспект се твърди, че парите съвсем не са важни. Дали па Да, само заради парите не ги затвориха от всякъде и да не ги пускат изобщо да излизат никъде? Като от не всякъде само, са че не са ги, заобиградени от не цивилизация. само, че не са ги затворили, ми И даже си, Швейцария е членка на Шенген. аде, на какво се дължи това? Тия отзад дали си задават този въпрос? Не, ако влезат в такава дискусия, те ще изтъкнат тези идиотски аргументи. Никой от тях няма да ти каже, че защото не тричат кучета, примерно. Еми, много е тежка нашата работа. Много. И аз не виждам сега, колкото и да ми се обиждат, изобщо не ми пука и да ме заплашват. То се е видяло, значи тук сатирата не е помогнала, всякакви видове на културата, някакви допирни точки не са помогнали. Няма на къде. Властта никога, напротив, властта винаги е била с простаците. Еми, как да общуваме с тая сган, която твърди, че сме били един народ? Кое ни е еднонародното на нас? На времето, за да направи един народ, тъй наречения княз Борис Покръстител, е избил сума ти прабългарски родове, които не са били съгласни с това да сме един народ. По религия и по стария фашистски обичай, един фюрер, една вяра, една партия и кой беше там още. Затова този светец на православната църква е избил прабългарските родове до последното пеленачи. Изобщо нашата история е пълна с такива хубави светли примери на оправдано кръвопролитие. Казвам го с Аз ирония. това съм го разказвал на швейцарци и те млъкват и се опълват и не знаят какво да ми кажат. То какво да каже нормален човек на това? Да, то е страшно на страшното. Значи на квадрат страшно. И тези твърдят, че са потомци и са дали на Европа културата. Същите, тия отзаде, същите на маси, като плюскат и къркат и ги говорят тия работи. Даже и по телевизиите вече ги говорят. Ние вика сме дали. Значи на Аптала трябва да му се забрани с закон да използва думичката ние. Да. Защото Аптала няма по-страшен вампир, който да злоупотребява с това нещо. Няма страхотна гавра със съзнанието. Невероятно. Затова сме тук на най-гадното дъно на Европата, а и на Балканите. Няма такива. И с тях не може да се говори вече по никакъв друг начин, освен да ги спукваш от базик и да им се казва всичко в очите, че просто
За абсолютно нищо не стават, каквото е цивилизация съвременна. Айде да си вярват какво е било и че точно баба му е раздавала културата на Европа. Нека да си го вярват. Обаче в съвременната цивилизация, каквото е, тези мискини, според мен, нямат място и наистина трябва да бъдат ограничавани и в говоренето трябва да бъдат ограничавани. Да. Ами, понеже вече наближава така времето да И прекъснат. приключваме, затова ще кажа няколко думи. Какво да ви кажа, уважаеми зрители, виждате за какво става въпрос. Пълното морално и духовно и умствено падение на народните аптали се показва и при техните и тъй наречени обичаи и празници и уж в кавички многовековни традиции, като това да бъдеш мъртво пиян в Калоферския вир и много други традиции, които в кавички традиции, които ги споменахме. Ако искаш, ти кажи нещо и да приключим. Положението е война, това мога да кажа. Могат да се смеят, че сме диванни бойци, понеже те отиват и стрелят. Да. Нека да обвиняват каквото искат, обаче това е нашия начин. Да. И не сме ние тези, които сме обявили войната. Да. Всъщност, агресията е от тяхна страна. Точно така. Това беше от нас за тази седмица. Довиждане.